По инициатива на Сдружение Луксория Европе и с любезното гостоприемство на читалище Христо Ботев в град Божурище, представяме концерт на оригинални инструменти от епохата на ранната класика. Читалище Христо Ботев е разположено в сграда, построена през 1919 година, където се провеждали военните балове. И провокирани от вдъхновяващото творчество на един композитор, станал забележителен и с военните си успехи, ще изпълним сонатите за цигулка и облигатно чембало от Жозеф Болон, Шевалие де Сен-Жорж. В описание под негов портрет от 1788 година четем: той нямаше равен по оръжие, очарователен музикант и изкусен композитор. Отличен пловец, умел в карането на кънки, лова и ездата. За него всички занимания изглеждат лесни и във всичко проявява оригиналност. Да се добави към талантите му и присъщата му скромност, той е ненадминатият френски Херкулес. Неговият добър дух, лишен от всякаква ревност, намери щастие в този кратък живот чрез истинските и сърдечни приятели. Thank you.
Thank you.
няколко десетилетия творчеството на Жозеф Болон дю Сен-Жорж е предмет на научно-изследователска дейност и публикации от различни музиколози, предимно на френски език. Тяхната работа обаче не дава широко отражение на интереса на изпълнителите към обширното творчество на композитора. Постиженията и в двете области са по-скоро епизодични. Основна информация за живота му получаваме от Габриел Банат, Клод Риб, Пьер Бардан, от създадената преди близо 20 години от Алан Геде фондация на негово име в Париж. За Сен-Жорж Франс Мюзик публикува по-рано тази година биографичен филм, а в американския National Black Theatre Company в щата Северна Каролина дори се подготвя биографичен мюзикъл, посветен на композитора. Там се набляга на характерните за творчеството на Шевалие дю Сен-Жорж виртуозност, съчетана с дипломация, без натрапване на солиста, в която композитора прокламира равенство. Жозеф Болон е син на Жорж Болон дю Сен-Жорж, плантатор и притежател на благородническа титла и рубинята му Нанон с второ име Анна. Роден е на остров Гваделупа през 1745 година и още преди да навърши 8 години заминава за Париж. Баща му е решен да му даде възможно най-доброто образование и да го позиционира високо в обществото. Обитават квартала Сен-Жермен, популярен по това време, а на 13 години младия мъж постъпва в елитно училище по фехтовка, където изучава също математика, музика, изкуства, науки. Едва 17 годишен заема военна длъжност към кралския двор, която по традиция се поверява на 24 годишни. Това демонстрира доверието, което Сен-Жорж е спечелил. И едва на тази възраст вече го наричат Шевалие дю Сен-Жорж, т.е. дали са му титла. Той е успял да превърне от тялото си с тъмен цвят, което е белег за неравенство, инструмент за социална независимост, за популярност и пълна неранимост, неуязвимост. Наричат го бог на оръжията и е позициониран високо в обществената стълбица. Специална благодарност отправяме към Алан Геде, който предостави партитурата на сонатата в сол мажор за облигатен клавесин и цигулка. Тя представлява адаптация на концерт за цигулка и оркестър из Опус 2.
Потомък на благородник, въпреки цвета на кожата си, а във Франция по това време цари неравенство между расите, и благодарение на забележителните си способности във фехтовката, с шпага или с цигулков лък в ръка, Сен-Жорж се отличава в обществото. Повлиява се от музиката и творчеството на Жан-Мари Люклер, композициите на Франсуа Жозеф Госек, а през 1775 година става диригент и концертмайстор и на концерт на аматьорите. Най-добрият ансамбъл за симфонична музика в Париж и дори в Европа по това време. Според източници от епохата, в състава му влизат повече от 50 цигулари, 80 виолончелисти, 6 контрабаса и богат набор от духови инструменти. През 1776 година шевалие де Сен-Жорж е предложен за директор на Академи Роял с подкрепата на Мария Антуанета и самия Луи XVI. Престижната институция не поставя под съмнение професионалните му качества, но няколко певици възразяват с мотива: няма да се подчиняваме на мулат. Сен-Жорж не получава пост.
но скоро пък става музикален директор на частния театър на Маркиз Дю Монтесон, където се състои премиерата на редица негови комични опери. Собственик на театъра е дука на Орлеан, който му подсигурява и участие в масонската ложа и техния оркестър. Под диригентството на Шевалие Дю Сен-Жорж се състоят редица симфонични премиери, включително и на творби от Хайден, специално композирани за ансамбъла. Членове са масони, които са най-важното талантливи и сериозни музиканти. В продължение на десетилетие кралица Мария Антуанета задълбочава връзката си с Шевалие Дю Сен-Жорж. Той е официално нейн личен преподавател по музика, с който тя често изпълнява публично концерти. Thank you.
През пролетта и лятото на 1778 година Моцарт и шевалие до Сен-Жорж обитават една и съща сграда в Париж, посрещнати от граф Сикинген. Трудно е да се предположи, че Моцарт, въпреки съпротивлението си и нежеланието да среща конкуренция, не е чул композициите на доста популярния негов колега. Дори симфония концертанте, написана от Волфганг Амадеус Моцарт, скоро след това в Виена, съдържа музикална идея на скок в регистрите, която някои музиколози отдават на влиянието на чутото във втори концерт из опус 7 на Сен-Жорж. Жозеф Болонь участва и в Френската революция като първия колонел или офицер цветнокож, предводител на легион, съставен предимно от доброволци от Централна Америка. Военните му и дори любовни завоевания са добре известни, но музикалният му стил е все още предмет на изследване и опознаване. Автор е на сонати за цигулка и клавесин или фортепиано, 14 концерта за цигулка и оркестър. Той е един от първите композитори на квартети във Франция и най-ярък представител на концертанте формата. Според професор Мишел Гарние Панафио, именно шевалие дю Сен-Жорж осъществява така необходимата връзка между Рамо и Берлиоз от барока до романтизма.